И така, първа стъпка в подготовката за преминаване на годишен технически преглед ще бъде, разбира се, добавка за почистване на горивната система. Колко ще помогне, не съм сигурен, но не пречи да се пробва. Така, добавката е прибавена, преминаваме към следващата стъпка. Следващата стъпка в подготовката за преминаване на технически преглед ще бъде връщането на оригиналния софтуер на двигателя. Като за целта свързали сме нашия PCM Flash интерфейс с автомобила и предстои да запишем следния файл. Като за целта свързали сме нашия PCM Flash интерфейс с автомобила и предстои да запишем следния файл, който съм кръстил gtp.bin, което ще активира отново принудителното подгряване на катализаторите, което е текущо неактивно в софтуера, който използвам. Зареждаме го и даваме write. Изчакваме, чексаните са коригирани. И както виждаме, започва и самата флаш процедура. Трае около 4 минути. Имаме свързано зарядно към акумулатора. И така. Записваме оригиналния софтуер. Най-вероятно прегледа може да бъде преминат и с нашия софтуер, но все пак, за да си спестим това да трябва да шофираме автомобила до доста сериозно загряване преди прегледа, просто ще използваме оригиналния софтуер. Така. Флаш процедурата е завършила. Switch on ignition to continue. Превключваме контакта и автомобил е вече готов за технически преглед. Ще се видим от сутринта. Понеже калибрациите са стрити при флаш, сега двигателя се калибрира на ново. И така, време е да потегляме към пункта за технически преглед. И така, прегледът е успешно преминат. Ето го новия стикер. Като автомобила показва стойности на въглероден окис 0,1-0,2 при лимити 0,2-0,3, съответно на празен ход и на обороти, което е абсолютно в нормите, означава, че двигателят е в перфектно състояние. За съжаление не успях да заснема никакви кадри в самия пункт. И сега е време да върнем нашия софтуер на двигателя. Избираме последния файл, който имаме. И даваме write. Копиране. И флаш процедурата отново започва. Разбира се, на нашия софтуер може би емисиите не са били толкова лоши, но все пак за всеки случай да не си играем с съдбата. Работим само с оригиналния софтуер по време на технически преглед. Ето и етикета от прегледа. Флаш процедурата продължава. Вече сме на около 70-80%. Записът е успешен. Окей.
Трябва да прецъкаме отново контакта и да стартираме автомобила за само секунда. Отново леко нестабилна работа след първоначалния флаш, понеже в момента двигателя прави своите калибрации. До 5-10 секунди всички калибрации би трябвало да са вече готови. И така, процедурата е завършена. До година отново.